Наистина ли главният секретар на НАТО е казал, че ще изхвърли САЩ от Съюза, ако Тръмп намали подкрепата за Украйна? Появиха се множество публикации, които заявяват, че Марк Рюте, главният секретар на НАТО, е готов да изхвърли САЩ от Съюза. Твърди се, че той е заявил това в отговор на политиката на новоизбрания президент на САЩ. Доналд Тръмп планира да намали наместа на Америка, макар и индиректна, във войната в Украйна. Без допълнителна проверка лесно бихме могли да бъдем подведени и да приемем това за истина, особено като знаем колко актуални са темите за изборите в САЩ и войната в Украйна. Макар и Тръмп наистина да възнамерява да намали влиянието на Америка в войната между Русия и Украйна, закана за изгонване на САЩ не е отправена от Марк Рюте. За да разбера дали наистина той е казвал това, проверих изказванията на Рюте на официалния сайт на НАТО, както и негови официални публикации в социалните мрежи. Не попаднах на цитат на секретаря, в който той да казва подобно нещо, нито пък на пост на някой от профилите му. В четвъртък на 7 ноември 2024 година самият Рюте изказа поздравления за спечелилия президентската надпревара Тръмп. В речта му няма заплахи, че Америка ще бъде отстранявана от НАТО. Освен това открих, че по темата вече съществуват множество проверки от редица медии, сред които Reuters, Newsweek и Deutsche Welle. След като потърсихме официални изказвания на главния секретар на НАТО Марк Рюте и видяхме даже, че е опровергано от авторитетни медии, можем да заключим, че твърдението, че САЩ са под заплаха да бъдат изгонени от НАТО заради Тръмп и Украйна, е невярно.